преди 15 години, на 3 март 2009, положихме основите на една свята кауза, основаването на курс по български език, който в последствие се превърна в първото и единствено българско училище, както е известно, не само в Сао Пауло, но и в цяла Южна Америка. Малцина вярваха, че тази кауза има почва в Бразилия. Минахме през много трудности, борихме се с много препятствия и за наша радост срещнахме и топлото отношение на българското посолство в Бразилия, което се превърна в наше крило и помощник. Започнахме с 10 малки дечица, които в последствие се формираха като успешни български граждани. Днес училището е основен образователен и културен център за българската общност, като обучава по български език, история и география близо 100 ученика от почти всички щати на Бразилия, както и ученици от Перу, Северна Америка, Германия и Аржентина. Всяка година много наши ученици се връщат в България и продължават своето обучение в български или европейски университети. Да благодарим за всеотдайността на нашите преподаватели през годините: Иглика Спасовска, Зорница Антонова, в последствие Полина Пачева, Калин Христов. И както винаги съм казвал, за да го има този храм на българската просвета, основната заслуга са нашите родители, които, независимо от трафика в 20-милионния Сао Пауло, тропическите горещини или дъждове, водят своите деца в залите на училището, за да се учат на нашето родно четмо и писмо. Поклон вам, приятели! Честит празник! Здравейте, аз се казвам Дарио, съм на 16 години, идвам от Перу. От почти 2 години съм имал класове с Михаил и исках само да благодаря на всички. Групата е много добра и ви пожелавам един хубав празник. Довиждане! Не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти, а днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм... От Манаус поздравяваме българското училище в Сао Пауло. Всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Всеки малък мъж мечтае миг поне да е силен и сам, а моретата не са дополене, дори на голям. Честит празники на всички мои съученици и учители. Заедно с теб, приятел, с теб съм днес и утре и до край. Въпрос на мъжка чест, не на игра. Бъдеш мъж, поет или моряк.
Здравейте! Аз се казвам София и на 9 години и съм от Рио де Жанейро. Аз много обичам българското училище Сао Пауло, защото мога да уча езикът на моя татко. Весел празник! Въпрос на мъжка чест, не на игра. Ние ще поздравим българското училище Сао Пауло. Така, червено ще ползваш ли? За друга дума. Искаш още нещо да направиш? Ще направиш ли още нещо? Напиши от кого? Браво! Поздравяваме всички вас от далечния Манаус! Честит празник българско училище в Сао Пауло. Една българска роза от Перу са всички вас. Чичи празник, радвам се, че мога да уча езика на мама българското училище Сао Пауло. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? Честит празники българско училище! Запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил. Честит празник на българското училище в Сао Пауло. Здравейте, аз съм Дейвид. Честит празник! Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката? Мили съученици, мили учители в българското училище в Сао Пауло. Пожелавам ви всичко добро, да имате много приятели, хубави дни в училището и да запазвате българския език и културата. Карла от Штутгарт, Германия. Войните за моите наивни мечти. Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти. Здравейте! Казвам се Никол, на 16 години съм и живея в Гоен. Поздравявам всички учители, родители и ученици с празника на българското училище в Сао Пауло. 15 години посветени на българският език и култури. Желая на всички много успехи и до нови срещи в класната стая.
класната стая, къде е коравият чин. АБВ тире запетая, забравя амин. А днес моят собствен наследник извърши геройски дели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник